Ползвайте код Роз за 10% отстъпка в OZON.BG. Така помагате на канала. Благодаря! За мои тениски, сюшери, шапки и раници, линк в описанието. За да получавате известия за най-новите ми видеа, простете тази камбана! И така, какво става, хора? Аз съм Роз и добре дошли в следващия епизод на FIFA кариерата от дъното, където може би за последен път ще видим мачовете на Регенсбург, а може би не. Като започнем с няколко новини в клуба. Първо, ние сме обявени за менеджер на месеца, което е напълно заслужено според мен. Играхме страхотно през ноември, а пък Столце грабва призът за играч на месец ноември. Според мен трябваше да бъде Гюндюз, но в крайна сметка и Столце се представя по отличен начин. В този епизод ще видим поне 3 двубоя. Казвам поне, защото не се знае как ще протекат преговорите с останалите отбори, ако има изобщо предложения. Първо започваме с домакинство срещу Унтерхахинг, след това гостуваме на Ханза Рошток и накрая ще завършим първият полусезон с домакинство срещу Гроса Спах. Иначе, добре дошли на Континентал Арена. Днес този 17-ти кръг ще приеме отборите на... по-точно не 17-ти кръг, стадиона ще посреща отборите на Ян Регенсбург и Унтерхахинг. Унтерхахинг е един от най-здравите отбори в трета немска Бундеслига. И в това всъщност трета лига, то не е Бундеслига. Така че намират се в момента, чакайте малко, на 6-та позиция, ако не се лъжи, или 7-ма. Но изключително здрав отбор, срещу който трябва да се съобразяваме задължително. Когато погледнем към техният отбор, естествено не можем да видим нещо, което да ни е чак толкова познато, но в крайна сметка ще трябва да бъдем невероятно внимателни срещу тях. 2 двубоя, нямаме победа. В последните 4 двубоя имаме само една победа. Така че да се стягаме и да взимаме своята 35-та точка през тази кампания. Възможно са Унтерхахинг, ще успеят ли? Ох, тук можеше да се стигне до комичен автогол. Това просто не е истина, Салер. Също снява засада тук. Да видим сега какво ще направи Нитфелд. Удар на Нитфелд и това е 1-0 в 18-та минута. Мисля си, че играчът, който беше на земята, попречи на засадата да се осъществи. Така че в крайна сметка Нитфелд успява да вкара поредно попадение през тази кампания. Страхотна радост. Наистина изглеждаше, че има засада. Тук Дамян се скри, често казано, но в крайна сметка завършващият удар на Нитфелд беше безкомпромисен. 1-0 за отборът на домакините. Тук обаче гостите имат възможност да отбележат гол. Тук обаче ще трябва да рискуваме и да си изкараме още един червен картон през тази кампания. Оставаше сам срещу нашия вратар и така. Ето че Волкмер ще напусне терена принудително в 23-та минута още. И това обрича нашият двубой на много, много, много тежко изпитание. Да видим сега. Ето я топката тук. Удар. Нямаше нищо. Отново удар последва след този пряк свободен удар. И така това ще бъде корнер за гостите. Браво на Нихрайнер. О, тук обаче нещата могат да станат изключително неприятни за нашият отбор. Ще имаме ли гол за гостите? Не. Второто по време завърши при резултат 1-0 в полза на домакините, като това завещава едно страхотно и изключително трудно за Регенсбург. Второ по време, да видим какво ще се случи. Унтерхахинг със сигурност ще бъдат много по-агресивни, отколкото първата част. Гюндюз сега! Удар на Гюндюз по земята! Имаше и рикошет в 59-та минута. О, може би това ще бъде 2-0, точно така! И обаче в 61-та минута имаше засада, всъщност много жалко. Много красиво се получи иначе. Ето я и засадата, изключително, изключително тънка. Много възможност за Унтерхахинг. Страхотен пас към Нитфилд, сега да видим тук Гайбол! О, 2-0, 67 минута! Домакините успяват след щастлив рикошет да удвоят своята предина в 67-та минута след включването на Гайпол. Удар тук на Нитфелд. Виждате тук брилянтен гол от нашият централен халф. Брилянтна тупалка и това е 2-0. Удар сега за Унтерхахинг, 76-та минута, никакъв проблем.
Дестров и той справа с водка с 5 в 86-та минута. Дестров, възможно сега за 3 на 0. Какво направиха Регенсбург този кръг? 3 на 0 за Регенсбург в 88-та минута. Макар и с човек по-малко. Много приятно си играе срещу отбората Регенсбург. Един от най-силните в трета лига, естествено. Затова много ще ми липсват. Но определено е много по-класен отбор от този на Брей. Така и приключва този двубой, естествено. Унтерхахинг се опитаха да направят всичко възможно, да правиха това, което трябваше. Излязоха в атака, силна преса, но при една от контратаките достигнахме до 2 на 0 и в крайна сметка това беше точката, в която нещата се преобърнаха тоталното боя. 3 на 0. Отборът на Уердинген не успя да стиска на нашето темпо и загуби своето гостуване от Карлсруе с 2 на 1. По този начин, както виждате, разликата между Уердинген и четвъртият в класирането Кайзерслаутерен се навали само единствено на 3 точки. Вехен продължава да бъде на трета позиция. Мюнстер пък загуба този път от Кайзерслаутерен. Магдебург продължиха лека по лека да се изкачват нагоре. В дъното на класирането отборът на Звико продължава с брилянтната си форма, като този път успя да победи отборът на Халешер с 2 на 0 и по този начин вече събра 17 точки. Виждате разликата от 16-та до 19-та позиция е само една точка, а от 15-та до 19-та са 3 точки. Енергик Котбус обаче за огромна жалост играят ужасяващ сезон до този момент. Предпоследният 18-ти кръг от първият полусезон отборът на Ханса Рощак посреща временният лидер Регенсбург с... в опита си да изкара и да вземе нещо от този двубой, тъй като вече добре започнаха сезона Ханса Рощак, но вече се намират само на 3 точки от зоната на изпадане. Ние продължаваме със страхотната си форма, като вече 7 двубоя не познаваме вкусът на загубата, което е много важно в борбата ни за първата позиция и целта ни, номер едно цел към този момент за първи полусезон да зимуваме на първото място. Ето го и съставът на отбората Ханса Рощак. Естествено няма какво да говорим. Отново няма такива играчи, които да ни правят особено голямо впечатление, но това е третата дивизия на Германия. 4-4-2. Същата схема като нашия отбор. Нашият отбор доста добре е познат като играч на месец ноември. Този път ще започне като титуляр Столце. Иначе останалите хора са горе-долу същите. Като този път страхотен пас на Дамян. Сега тук пасът е към Нитфелд. Нитфелд ще вкара ли гол? Да, естествено, без грешка. И това е 1 на 0 за отборът на гостите. Регенсбург повеждат в резултата. Брилянтният пас на Дамян намери Нитфелд, който успя да се отскубне от отбраната и така да поведе отборът на Регенсбург напред. Ода бас. Страхотно е свалена топката към Гайпол! 2 на 0! 32-ра минута! Нещата за домакините вече стават изключително тежки. Това е гол на Гайпол. Отборът на Регенсбург показва, че наистина ще бъде много трудно на който и да е отбор да го спре. Лайс! Ударата Лайс! 37-ра минута! Вратарят да и се изглеждаше, че е уверен. По времето завърши при резултат 0 на 2 в полза на Регенсбург и по този начин наистина имаме страхотна и комфортна предина преди началото на втората част. Страхотен пас към Гайпол. Това ще бъде ли трети гол в 51-та минута? За огромна жалост не. Брайер. Той е доста по-бърз от нашите защитници. Много плътен удар. Страхотен пас сега! Ох, беше кратко времето за реакция тук. Да видим сега, пасът е към Нитфелд. О, забави се тук малко, не. Но това е 0 на 3 в 61-та минута. И заключваме този двубой съвсем спокойно. Страхотен пас тук. Естествено, добре се откри първото Нитфелд и така 0 на 3. Центриране е възможно за 1 на 3. Ето че Рощак успяват да върнат един гол. Определено домакините заслужиха този гол. Страхотна възможност за Рощак и това е 2 на 3 всъщност. Изключителна глупост в отбрана и това води до намаляване на резултата. Ето погледнете за какво говорим, наистина глупава грешка и така. Нека да види това! Това беше и гредата.
Гюндю сега! Удар на Гюндюс в 72-та минута. Продължава натискът на Регенсбург. Центра на втора крета, Адамян! И отново пропуск за гостите. Това може да им изиграе доста лош шега в края на този двубой. Това беше 100% в гол, ако беше в очертанията. Страхотен пас. Фрайс! Удар на Фрайс! О-хо-хо! Страхотна възможност тази минута. Заключващи минути на този двубой, а отборът на Рощак могат да стигнат до попадение. Страхотен пас към Гюндюс. Той към Адамян. Адамян се опита, едва стигна тази топка. Един наглед спечелен двубой. При резултат 0 на 3 можеше да се превърне в нещо много, много кошмарно за нас. Но в крайна сметка и пропуските от наша страна бяха изключително много. Но в крайна сметка успяваме да победим отбората Ханза Рощак с 2 на 3 и по този начин ще задържим своята предина и първо място, естествено, на върха. Отборът на Уердинген записа нова издънка от дома срещу отборът на Енергий Котбус, които се намират на последната позиция 2 на 2. И по този начин нашата предна се увеличава на цели 5 точки и това означава, че ще зимуваме на първата позиция. Вехен същото време успяха да ги застигнат след нова победа срещу Карл Цайс Сена с 1 на 2. Кайзерслаутерн пък не успяха да победят Мюнхен 18-60 и виждате надолу как стоят тещата. Изключително, изключително успорвана дивизия. Между другото, хубаво е, че сме с един от най-силните отбори, иначе не знам как щяха да са нещата на страна от това. В дъното на класирането Мюнхен 18-60 най-сетне успяха с тази победа, страхотна победа срещу отбората Кайзерслаутерн, да се измъкнат от зоната на изпадащите и да вкарат Фортуна Кьон, които не успяха пък да победят Звико, така че е напълно заслужено според мен. Изправяме се срещу Гросаспах, един от отборите в първата част на таблицата, който така доста интересни мачове прави, като е изключително непредвидим, защото или бие, или губи. 8 победи, 2 равни и 8 загуби след първите 18. Това този сме заприча на култирио, не знам защо. Ние като домакини имаме 5 победи, 3 равни и 0 загуби обаче, така че на гостите няма да им е изобщо лесно. Нашият състав с изключително малко козметични промени. От десен бек ще бъде днес Хайн ляв Пертел, а в центъра ще играе като титуляр Волкмер. Столце отново започва този двубой, като Гюндюс ще бъде нашата сила, ударна сила в края на този двубой. Гостите от Гросаспах, виждате техният състав Хофман и тяхната схема, която наподобява тази на Мюнстер. Тук наша грешка в защита и Гросаспах. Тук възможност за отбората Гросаспах отново и отново показваме слабост в защита. Страхотен пас към Лайса, да видим, ето го неговият удар и какъв завършък на тази атака. 1 на 0 за отборът на Регенсбург. Лайс един от най-добрите ни играчи, просто поиска топката и с един снодокосване довърши тази атака. Брилянтен удар на нашето крило. Страхотен пас към Адамян, наистина Адамян. Ударът на Адамян, 31-а минута, възможност за домакините. Страхотна акция, Нитфелд. Възможност за Гросаспах и това е 1 на 1 в 38-та минута. Наистина гостите успяват да изразят резултата след изключително красиво засичане топката от центриране. Като от нищото дойде този гол, след като Гросаспах бяха в глуха защита през повечето време, през тази първа част. И така изненадват домакините от Регенсбург. Така завършва първата част при резултат 1 на 1 между отборите на Регенсбург и Гросаспах. Ще бъде интересно да видим втората част. Какво ще се случи и така, нека да продължаваме натам. Възможно сега за отборът на Регенсбург в началото на втората част и така, ето че Нитфелд, по-точно този път Адамян, не мога да видя точно. След страхотна акция тук много добре се открия Адамян и това е вече 2 на 1. Ще бъдем много, много по-агресивни през втората част, така че Гросаспах да внимават защита определено.
Браво! Нитви от пропуска тук, това ще да бъде един от най-красивите голове като цяло. Възможно сега за Гроспах, този път Вайс, без никакъв проблем, лови. Е, тук нещата са, стават много сложни, 5 на 3 и вече са 4. Да видим. Удар сега по земята, Вайс лови. Няма никакъв проблем за Вайс днес. Пасате към Гюндюс. Да видим Гюндюс какво ще направи ударът му. Обаче не среща Кюшет. Гайпа отново. 80-та минута. Това е пропуск. Нитфелд. Удар на Нитфелд по земята. Нов пропуск за домакините. Центриране. Нитфелд. Отново е той топката и не успява. И така брилянта преса през цялото второ полувреме, за да не им даваме такива възможности, както се случи тези контратаки през първата част и побеждаваме в, може би, последният и двубой начало на Регенсбург. Ще видим, това все още няма как да бъдем сигурни, но наистина страхотна победа и това е шестата победа от дома начало на този отбор. Наистина страхотен отбор. И ще зимуваме на първата позиция, но да видим с колко точки. Ето как изглежда и класирането на полусезона. Волен с 5 точки пред отборите на Уердинген и Вехен. Уердинген победиха в дербито на този кръг с 1 на 2 гостуването си на Кайзерслаутерн. И така виждате, първите три отбора се отдалечиха от останалите и разликата е 7 точки, което си е доста сериозно. А Магдебург все повече и повече набират сила и сякаш намират себе си през втората част на първият полусезон. Това, което е интересно, Мюнхен са най-60-та на 17-та позиция. Ще изпаднат ли в регионалните лиги? Това направо ще бъде истински шок за мен. Остабрюк с 19 точки, Звико с 19 и Енерги Копус все още не могат да намерят третата си победа. Що Моркамп от най-нишото ниво в английския футбол в FIFA-та? Тук що закупиха клаузата, по-точно откупуваща клауза за Вайдингер. Това е наш вратар, който е на 23 години, 55 оверал. И това означава, че той ще играе в Моркамп от следващият сезон или от полусезона. Общо взето на нас не ни трябваше, така че нещата са супер. Допълнителни пари в бюджета. И така, хора, дойде време да погледнем офертите за преминаване към друг клуб за вторият полусезон. Знам, че някои от вас искате да завърша с Регенсбург, все пак във втора Бундеслига би било наистина много интересно. Но това, което искам да ви кажа е, че просто искам да вляза в някоя елитна дивизия, където да имаме шанс за Лига Европа поне. Айде, в Шампионската лига оставете, но поне за Лига Европа. Така че това ще са нещата, към които ще се насочат, но и ако има оферти от втора Бундеслига или... Ще видим общо взето. Имаме 2.5 звезди. Знам, че някои от вас наистина искат да останат с Регенсбург и да спечеля, да вземам половината звезда, но в крайна сметка нека да видим как можем да разнообразим още повече тази поредица. И това, което трябва да знаете е, че ако сега влезем в друг отбор, то един сезон не можем да си тръгнем от него. Знаете, такива са правилата. Ако си тръгнем на полусезон от даден отбор, след това трябва да стоим поне цял сезон в даден отбор. Но това според мен ще бъде наистина изключително интересно да започнем. Първият ден от януари ни предлагат отборите от Championship. Знам, че супер много хора искате наистина да се борят там, да отидат там и деца вика... там да играем, но това, което трябва да знаете е, че единствено в Съндърланд може да отидем за 2.5 звезди. А в момента Съндърланд се намират, нека да ги видим само къде са те, на 21-во място. А искат да завършат в средата на таблицата. Все пак това ще разгледаме, ще продължим сега да разглеждаме и да видим какви други оферти ще получим. Интересно, хора, Австрия, австрийската Бундеслига ни предлага и това е изключително, за мен поне изкушаващо. Там мога да участвам във всеки един отбор, освен Рапид Виена и Залцбург обаче, тъй като имаме 2.5 звезди. Но Австрия Виена е един наистина много добър отбор, в който бихме могли да участваме. Или Штурмграс, например, но по принцип бих пробвал с Австрия Виена. 4 януари, Чили. Това го пропускаме определено. Следващото е Мексико и тук го пропускаме. Аржентина. Бум. Аут. Пас по-точно. Следващия ден да видим Полша. Полша. Момент. Добре, интересно. Полша. Полша не е зле, хора. Не е зле, хора. Иде се от лошо, че не можем да отидем в Легия Варшава. Те са първи, а на второ място са Лех Познан,
И определено бих отишъл в Лех Познан или в Висла Краков. Също само тези два отбора ни предлагат. Легия Варшава и Лех Познан. Лех Познан пак е изкушаваща оферта. Девети ден. Ох, Белгия, хора. Белгия. Така, много хубаво първенство, но просто може би ще ни трябва малко повече време, за да вземем звезди, защото единствените отбори, в които можем да отидем, са Беверен, Серкъл Брюш, ето е този отбор на девета позиция, който се намира, Беверен и Мускрон, които не ни предлагат, ето ги Беверен, те пък са на 13-та позиция. Все пак ще го запаметя, но тук ще е битката в... за последните места, може би. И така, видях как са отборите. Аякс, ПСВ са по 4 звезди и Фейенорд също така. Така че отборите, в които можем, всъщност в доста от тях можем да отидем, ако трябва да съм честен, така като гледам техните рейтинги. Само не може да отидем в Аякс, ПСВ, Фейенорд, Витес, АЗ Алкмар, Утрехт и Херенвен, АДО Денхак, което означава, че крайна сметка няма да можем, в крайна сметка да играем в Лига Европа. Така че не знам. Тук нещата стоят последния начин. Всички без Селтик и без Рейнджърс. Всички останали отбори можем да ги вземем, а всъщност само те ни предлагат. Окей. Имаме вече по-малко от седмица. Аз съм направил сейфове, защото нали, да бъде малко по-така, тъй като знаете, по-трудно е при тези неща. О, втора френска лига, това е много интересно, хора, между другото. Би било страхотно сме там, и... но все пак... Вау, това би било наистина страхотно, но за сега ще застанем за висшата лига на някоя страна. Всички без Базел и Young Boys, естествено. Ама естествено, че така ще бъде. Всички без Базел и Young Boys, също можем да вземем Grasshoppers, които са така един добър клуб, бих могъл да кажа, но това са всички отбори, както и Сион, естествено. И така, хора, ето между тези отбори се колебая. Значи, по-точно без Серкъл Брюш, сега ще ви покажа защо. Белгия, Полша, Австрия или Холандия. Знам, че много от вас сигурно ще искат Холандия, но ме я, че не е лицензирана, защото е брутална лигата. Така, сега да мисля малко рационално. Ето я Австрия, хора. След 20 изиграни кръга, нашият отбор, така се каже, Австрия-Виена, се намира на 3 точки от Штурмградц. Това ще бъде битка за Лига Европа с Штурмградц. Това е нещо, което трябва да имаме в предвид, ако ще избираме този отбор. Иначе, така като гледам, имаме само 12 отбора в Австрия, което е... окей, нали, в крайна сметка. След това, нека да отидем в Белгия, само искам да ви покажа. Отборът на... би било много интересно, ако сме с отбора на Генг, Стандарт Лиеж или някои от тези клубове, но виждате, Серкъл Брюш са на 12-та позиция и това означава, че дори няма да имаме шанс за Лига Европа, тъй като разликата е някъде около 22-3 точки за един полусезон, което не виждам как ще... и това е за 10 мача по-скоро, което наистина не виждам как ще стане. Следващото нещо, което искам да видим, е Eredivisie-та, където, както виждате, след 17 кръга, т.е. след първият полусезон, отборът на Гронинген... вау, двата отбора долу нямат победа. Вау, интересно. Виждате, те са на трета позиция с 31 точки, като ПСВ и Фейенорд са зад нас. Това би било егати битката за Европа общо взето. Но последното нещо е Полша. Само да видим къде е екстракласата. Ето е екстракласата. В Полша, както виждате, Лех Познан са на втора позиция и ще можем обаче да се борим за титлата. Ето е това, много ме кара да се зачудя какво точно да правим, защото ние ще останем първият полусезон от следващия сезон задължително, 100%. Така че на кое да заложим? На по, как да го кажем, по-сигурното, въпреки че нищо не се знае в крайна сметка, или да вкараме яката интрига с другите отбори, 15 кръга между другото, тук трябва, има само 10 кръга до края. Лех Познан, Гронинген или, значи, това е много трудно, или Австрия-Виена.
И така, хора, ето че в крайна сметка стигнахме до Австрия, Виена, както виждате. Сега ще ви кажа защо. Първо, за Серкъл Брюш ви казах, че няма да отида там в Белгийското първенство все още, тъй като в крайна сметка отборът е наистина много слаб и пък аз искам да имам някаква битка за европейските турнири. Мисля си, че би било страхотно. След това Грионинген в Холандия, често казано не смятам, че ще се справя да се класираме за Европа, тъй като нямаме този опит срещу силните отбори. Тоест, може би в момента ни трябва опит да играем срещу силни отбори. В Холандия това би било страхотно, наистина, и би било много интересно, но просто май не ми се играе в Грионинген. Може би в някой друг отбор, но не и Грионинген. И ако беше лицензирана лигата, може би щях да отида в Холандия, но към този момент поне не искам да съм в Грионинген. И така остана между изборът между Австрия, Виена и Лех Познан. Често казано, Регенсбург беше нашия трамплин към елитен отбор и определено Лех Познан е много изкушаващ, защото можем да станем шампиони с тях и почти сигурно, тъй като оставаха само 10 кръга, щяхме да играем в Европа 100%. Което беше хубаво наистина, но това е един от най-силните отбори в Полша и често казано викам да направим някакъв баланс и да отидем в Австрия, защото тук Австрия-Виена не е най-силният отбор, определено е така. Имаме един отбор, който е много над нашето ниво, това е с Залцбург. Имаме Рапид-Виена, които са по-класен от нас състав и след това идваме ние заедно с Штурмград да се борим за третата позиция. Но пък, нали, знае ли човек в крайна сметка, а пък малко по-надолу вече, тук имаме 12 отбора, даваме accept offer, хора, и много се надявам да се изкараме добре, защото ще стоим поне един сезон и естествено да се преборим в, трябва, в момента ние сме нужди на отборът на Австрия Виена. И така, хора, What? Какво става тук? Тук ще има някакъв като българското първенство, нали така? Ето го класирането, хора. Нека да влезем вътре. Така, както виждате, разделено е както българското първенство на две части, на две шестици един вид. И така, нека да видим. 48 точки за отборът на Залцбург, Рапид Виена, след това Штурмград, Австрия Виена. Виждате, с еднакъв брой точки сме. Така ли трябва да са? 36? Да, точно така. Еднакъв брой точки имаме с Штурмград. И по-надолу вече, виждате каква огромна разлика. Имаме Аутак, Волфсбергер, срещу които бихме всъщност с Брей Лондерец, Матерсбург, Адмира Вакер, които играха срещу ЦСКА този сезон за Лига Европа, Хартберг, Инсбрук, Линц и Полтен. Или Пьолтен. Мисля, че Пьолтен трябва да е, който е наистина най-слабият отбор, въпреки че тук пише, че Хартберг трябва да е, но явно и правят добър сезон. Така че ето това е класирането и срещу всеки играе по два пъти и остават още два кръга, докато се разделят шампионския поток и потокът, който ще се бори за оцеляване. Поне така смятам, че майко, то е много интересно и не го очаквах между другото. Австрия Виена е голям отбор в Австрия, така че с удоволствие ще го ръководя. Ще играем постоянно дербита, както е българското първенство. Според мен това ще бъде много яко. Ще натрупаме опит срещу силни отбори, като Залцбург и Рапид Виена, както и Штурмград, естествено. За първенството е от ясно по-ясно. Но какво ни очаква за купата? А, той има и Бундеслига плейофи. А, може би ще има плейофи. What? Какво става тук, човек? Много ми е интересно. Добре, какво остава тук? Играем срещу Залцбург. Сига, човек, ти шегуваш ли се? Ето го първият кръг и на четвърт финалите се изправяме срещу отбората Залцбург. Поне сме домакини и се изправяме срещу абсолютния фаворит, заедно, нали, с Рапид Виена. Уау, това ще бъде забавно. Общо взето, отборът не е участвал в Лига Европа, така че нашата задача е да върнем Австрия Виена в Европа. Ето го и нашият състав, така като гледам добре. Окей, в смисъл няма как да е толкова по-добър от Регенсбург. Регенсбург беше наистина брутален отбор.
Но това е и много странна схема. 4-1-2-2-4-2-2-2. Малко странна схемата им наистина. Но виждате, че имаме наистина много добри играчи. Охо, тук виждам и в резервите доста добри играчи. Нещо, което е според мен доста важно, искам да го отбележа. Знаете, в течение на поредицата махаме и прибавяме правила. Според мен правилото, което изисква поне 6-ма от дадената нация да са в стартовите 11, според мен трябва да отпадне това правило. Вие какво мислите по този въпрос? Искам да знам. Пишете в коментарите, за да знам и вие какво мислите. Защото в крайна сметка, когато отидем в големите лиги, в големите отбори, наистина ще бъде много трудно да... и това ще забави прекалено много цялата поредица, тъй като вече даваме и доста по-малко звезди, нали, в крайна сметка, за печелене на трофеи. Също така искам да кажа, че Австрия е дори по-класно първенството и от холандското, и от... кое чакваме да бъдем? Полското. Така че сме в най-силната лига, колкото и... поне по коефициент, естествено. Така, ето го нашият състав. Тук с австрийците предполагам, че няма да имаме особен проблем. Тук са много силни всички. Определено много добър състав и така като гледам има жесток баланс като... О, да, имаме брутален състав, хора. Това за Австрия си е направо, не знам Залцбург и Рапид Виена какви отбори имат, но виждате почти само австрийци, хора. Бюджетът е 4,79 милиона и имаме 73 хиляди за заплати. Ще видим сега какво мога да привлека, защото може да направя някакви... Например, Нитфелд мога да го взема, защото много ми харесва от Регенсбург. Той нападател бих го взел определено, но пък синхронно му с Адамян е наистина брутален. Иначе нека да дойдем до тук и да видим. Така, no objectives. Така, reach the group stage. Тук не са успели, естествено. Тук no objectives и така, нещото, което искат от нас е първо да завършим на висока позиция, т.е. може би в топ 3, топ 4, нещо подобно, и също така да достигнем до полуфиналите. Така, хора, нещо много важно по отношение на звездите с менеджерския рейтинг. В момента сме с 2.5 звезди. От нас се изисква високо класиране, което мисля, че ще стане. Мисля, че това е топ 4 или топ 5, нещо подобно. Не пише дали да сме в Европа или нещо такова, което не знам дали е, трябва да е така. И също така стигнем до полуфиналите за купата. Значи това, което трябва да знаете е, че ако успеем, ще вземем половин звезда и ще станем с 3 звезди в края на сезона. Единствено и само ако изпълним двете условия, ако не успеем да ги изпълним двете условия, т.е. трябва да отстраним Залцбург за купата и ако успеем да ги отстраним... мисля, че спокойно ще бъдем с половин звезда. Така че това е 3 звезди или ако спечелим купата на Австрия, това ще е половин звезда и ще имаме 3 звезди и половина в края на сезона. Надявам се да ви е станало ясно. Така че за следващия път какво ни очаква? Виждате, цял януари ще се занимаваме с единствено и само с трансферите. След това отиваме в февруари, ще играем срещу по принцип най-малко стойностният клуб Хартберг. Да, задължително трябва да започнем с победа на чело на Австрия и Виена и след това имаме домакинство срещу Ласк Линц, един от отборите, които не са толкова слаби и изобщо не трябва да ги подценяваме, и това ще ни определи в шампионския поток. Ние сме в шампионския поток. Ще имаме и също така матч срещу Залцбург за купата. След това вижте програмата. Не знам точно как ще станат нещата. Изключително ми е интересно, но ще има още 3 матча явно, които просто ще видим как ще станат работите там, как ще се преизчислят програмите. Така че благодаря ви, че бяхте с мен, хора. Изключително интересна е кариерата и съм изключително щастлив, че отидохме в Австрия, а не някъде другаде. Защото това, което ще се случи сега през втората полусезон, ще е изключително интересно. Благодаря, че бяхте с мен. До следващия път и бъдете здрави!